ще ни кажа какво ще представи. Ами, аз няма какво да разказвам много за авторката. Тя е американска поетеса от средата на 19-ти, късен 19-ти век. Не много известна в своето време като публикации, но публикувана след това. Емили Дикинсън. И съм избрала едно много кратко стихотворение. Защо съм го избрала? И защото просто я харесвам още от студентските години. И макар, че е кратко, не го зная на изуст. Може да ви е познато. I'm nobody. Who are you? Are you nobody too? Then there's a pair of us. Don't tell. They'd advertise, you know. How dreary to be somebody. How public, like a frog. To tell one's name, the lifelong dream, to admiring book. Писано за въпросителна 1861 или 1891. Позволявате ли едно българско на английски? Защото за него да бих казала предварително. От училище, аз съм от тази генерация, която много харесва Вапцаров. Има много противоречиви мнения за него, но аз продължавам да си го харесвам. И намерих един хубав превод, макар че не е на Питър Темпест, а той е един от най-известните преводачи на Вапцаров. Не можах да намеря достатъчно информация за преводачката, но ще потърся. Това, което е вписал за жена си на пощада. On party. Sometimes I'll come when you're asleep. An unexpected visitor. Don't leave me outside in the street. Don't bar the door. I'll enter quietly, softly sit and gaze upon you in the dark. Then, when my eyes have gazed their fill, I'll kiss you and depart. Look at that. Страхотен по мое скромно мнение. Така звучи. Наистина невероятно. Благодаря много, Светла. И правя един превод тук, понеже има освен теб и други почитатели на Вапцаров сред колегите. Време е вече да дадем думата на Илди Колтова, която ще ни прочете Вапцаров, поне така е заявила, но на друг език, не на английски. Здравейте, аз очевидно съм лош ученик и съм с телефон. Да, всъщност също много харесвам Вапцаров и мислях да ви прочета Вяра. Но всъщност ще ви прочета същото стихотворение на Паренски. Мисля, че това е... За съжаление, както казах, съм лош ученик и не мога да кажа кой е преводача. Не съм аз със сигурност. Parfois, je viendrai dans ton sommeil comme un visiteur inattendu et longtemps. Ne me laissez pas, toi, dehors sur la route, ne verrai pas pour moi les portes. J'entrerai sans bruit et je m'assirai doucement, les yeux fixés dans les ténèbres sur ton visage. Et quand je t'aurai regardé, amusé le regard, je t'embrasserai et puis je m'en irai. Още нещо ще ви прочетеш ли? Сега като ви слушам, се замислих, че може би едно следващо събитие бихме могли да направим така, да четем, да сравняваме преводи на любими стихотворения, на любими автори. Мисля, че е добра идея. Със сигурност, като гледам днешното събитие, вашите лица, озарени от пролетта, ми се струва, че ще е първото, няма да е последното. И ще очакваме вашите идеи. Тук е момента да спомена позабравените организатори на това събитие, тъй като толкова много колеги от Департамент чужди езици и култури се изредиха на трибуната. Съорганизатори на това прекрасно събитие са Департамент чужди езици и култури на Българския университет. Университетската агенция на франкофонията е наш партньор. Тук сред нас е господин Петър Топарев, който е ръководител на Националното бюро и който е осигурил ни подаръци за присъстващи, за най-добрите четящи, ще видим кои са те. И разбира се,
книжарница, галерия на Българска университет в центъра, които са наши домакини, на които искрено и сърдечно благодаря за топлия прием. И да, на последно място, last but not least, Франкофонския център за академични постижения, който беше инициатор на това събитие. Сега да дадем думата на... една наша прекрасна студентка, която вече, всъщност тя все още е една студентка, тъй като не е завършила магистърската си теза, не е защитила поне, но вече се изявява и на други поприща. Блестящ франкофон, беше мой асистент в Франкофонския център известно време. Ванина Нинова, да заповяда, заявила, че ще чете Пол Верлен на френски предполага. Здравейте, аз съм Ванина, бакалавър по международна политика на френските в Българския университет и да, предстои да завърша европейско управление. Избрала съм Пол Верлен, защото той е един от първите френски автори, които още когато в френската гимназия четох първа поезия на френски, защото имахме в нас тази книга с негова поезия и с преводи на български. Така че беше много подходящо първо да си чета на френски, след това на български. И сега прегледах отново всички стихотворения, всички поеми и избрах следната. Колок сантиментал се казва. Колок сантиментал. Dans le vieux parc, solitaire et glacé, deux formes ont tout à l'heure passé. Leurs yeux sont morts et leurs lèvres sont molles et l'on entend à peine leurs paroles. Dans le vieux parc, solitaire et glacé, deux spectres ont évoqué le passé. Te souviens-tu de notre extase ancienne? Pourquoi voulez-vous donc qu'ils m'en souviennent? Ton cœur bat-il toujours à mon seul nom? Toujours vois-tu mon âme un rêve? Non. Ah, les beaux jours du bonheur indicible où nous joyons nos bouches. C'est possible qu'il était bleu le ciel et grand l'espoir. L'espoir a fui, vaincu vers le ciel noir. Tel, il marchait dans les avoins folles et la nuit seule entendit leurs paroles. Сантиментална беседа. Сред стар вековен парк и гол и заледен, два призрака в нощта изникнаха пред мен. Очите мъртви, устните им сухи и смъка се долавят туми глухи. Сред стар вековен парк и гол и заледен, зовяха миналото сенките пред мен. Нали все още помниш любовта ни? Защо да робим старите си рани? Не виждаш ли душата ми на сън поне? Сърцето тръпне ли от моето име? Не. Ах, тия дни на щастие, в замая бленувахме с лени устни. Зная, как чист без свода син, надеждата и тя, но тя към черен свод ранена полетя. Тъй те потънаха в тревата суха и само мракът чу речта им глуха. Благодаря. Продължаваме да редуваме преподаватели и студенти. И следващия преподавател, който ще поканя, е Даниела Александър. Много благодаря за организирането на това прекрасно събитие, на Маги и на Ради и на всички останали организатори. Благодаря за отзива и въобще усмихнатите лица, които виждам. Преподавател съм по испански. Мога да кажа, че съм испанист. Обичам испанската култура, литература, чета, превеждам, къде е добре, къде не. Сега ще ви прочита едно отново кратко. Една кратка творба от Педро Салинас, тук няма предговор за автора, така че набързо казвам. Педро Салинас е много известен испански поет. Той е бил и университетски преподавател, бил е драматург, превеждане на български спорадично
Вие представител на поколение 27, la generación del 27. Винаги съм си мислила, че съм малко извън времето и тази generación 27 ми е много на сърце. Затова избирам Педро Салинас, набързо ще ви прочета. Para vivir no quiero islas, palacios, torres. Qué alegría más alta, vivir en los pronombres. Quítate ya los trajes, las señas, los retratos. Yo no te quiero así, disfrazada de otra, hija siempre de algo. Te quiero pura, libre, irreductible, tú. Sé que cuando te llame entre todas las gentes del mundo, solo tú serás tú. Y cuando me preguntes quién es el que te llama, el que te quiere suya, enterraré los nombres, los rótulos, la historia. Iré rompiendo todo lo que encima me echaran desde antes de nacer. Y vuelto ya al anónimo eterno del desnudo, de la piedra, del mundo, te diré, yo te quiero, soy yo. Да кажа само, че Дани Александрова също така и поет. Тя самата пише поезия и то на испански. Надявам се някакъв момент да реши да сподели някои от творбите си с нас. Убедена съм, че ще има следващи такания от сега. Аз съм и сърдечно. Дали Кристина Димитрова е тук? Студент? Парете отново на студент да вземе да застане на сцената. Заповядай, Кристина. Здравейте, казвам се Криси, специално с англицистика съм. Моята преподавателка Сияна Харизанова ме покани и съм ми много благодарна. И с ваше разрешение бих искала да прочета нещо мое. I never really cared, but now the angels are crying, hoping for better days. Everything seems like a blurry memory on these summer days. I thought I was unbreakable. Now I'm drowning in ecstasy. Living in a city of roses, I wonder what will be. What will be one more time under the blue lights with your wild eyes? I want more. We are better together. Please love me again. Never give up. Now I'm waiting all night in the silence of reality. Feels like the end of the world. Wake me up from this nightmare. I want one more time with you. I hope nothing can hold us to be closer. I need your love. I drank. The whole bottle was empty, like all my expectations. I was drunk, sad. I was listening your songs. Every song you wrote for me. I listened till I fall asleep. But in the morning you were gone. I was alone. And I was back to reality. Again, I faced myself in the mirror. I went out. Thinking about you, I forgot for a while. I drank again. The bottle was empty, but my love for you wasn't. I drank just for one last time, just to forget you were into my arms, just to get you off my mind. Since that last day, you are alive only in my memories. Защото условието беше да не се чете на роден език, но не сме поставили условие да не се чете собствена поезия.
И сега е време, тук гледаме списъка и за моя много голяма радост, студентите са повече от преподавателите, така че накрая ще имаме няколко, няма да можем да редуваме в един момент студенти и преподаватели, но това е много ни радва, когато имаме студенти и ще направим явно следващото събитие с поезия, понеже очевидно това е нещо, което ви привличим, за което ви благодарим. Сега е време за нещо на български и ще поканя преподавател Дарья Лазаренко. Която ще ви каже, защо има тя само право да чете на български. Много благодаря. Благодаря, че ме поканихте и веднага се извинявам за грешките, за произношенията ми, защото всъщност съм от Украйна, но много обичам български език и българската литература. И би искала да прочета две неща на Александър Шурбанов, който всъщност мисля, че всички вие го познавате като учен, преводач, шекспиролог. Обаче не толкова много хора знаят, че той също е прекрасен поет. И затова избрах неговите стихотворения. Много ги обичам. Две много кратки неща би искала да прочета. И изборът ми е такъв, защото те са ми любимите. Юнската вечер притихва с последните полети на птиците. Все по-прозрачно синято след залезна небе, неочаквано грава погледа ми избухналите си розови облаци. Имам чувството, че съм Сикстинската капела, вдигнала очи към фреските на сътворението. И душата ми се изпълва с такъв невероятен ангелски покой, сякаш светът е станал отново мой дом. Това беше преводът. Виждате, че тези книги се четат много активно. Така. И второто се казва неизбежност. Едно стихотворение винаги свършва. Иска ти се да продължава вечно, но то трябва да свърши. Дори когато е хубаво, особено когато е хубаво, за да бъде, както свършва денят, както пролетта свършва, или целувката, както свършва животът, както лист пада на есен от дървото. Листът пада на масата. Много се благодарим. Още повече благодарим ние, просто беше удоволствие. Да, само да кажа, че понеже доктор Дарья Лазаренко е много скромна и не каза, тя всъщност е шекспиролог и преподател по английски, но както вече видяхте, четем и на езици, на всякакви езици и празнуваме езиковото разнообразие, което е в основата на ценностите на франкофонията, така че каним с удоволствие още един студент, който ще чете на английски, приятелски на френски език, а не вражески, както някой се опитва да представят. Заповядайте, Йоан. Благодаря много. Казвам се Йоан Матев, студент съм трета година английска филология с актьорско майсторство като майнер. Днес ще ви прочита 5 строфи от поемата Hávamál, която е написана от исландският поет Снори Стурлусон през около 12 век, нямаме точна дата. Подготвил съм я както и на оригиналният си език на староскандинавски, както и на английски. И строфите, които ще прочита, са от 91 до 95, в които се говори най-вече за любов. Те са наименувани като Lessons for Lovers. Първо мога да ви прочита или на английски, или на оригиналният език. Оригинал. Да. Окей. Okay. Добре. Нямам много опит с езикът, но ще се опитам. Благодаря. Бертек нумайли, тви атек хайти вайте. Бригдер еркалла хугаху кондум. Та вервекстер майлен, эрвер флакс хугюм. Та тайлер хорска хуги. Фактер скал майла эк вебиофа. Са эрвил тотс астафа.
Лики лейфа инс льосаманс сафер эрфриар. Астар фирмас кюлли энгематр анна актреги. Офт фа а хорскан эр ахинскан не фа лост фагр лидер. Эйви тар фирна эр матр ананскал. Тас эр уммарган генгр глума. Хэнска ор хорскум герир холта сону са инматки мунр. Хугар эйн тавейт ор дир хьяртанаэр. Эйн эрбан сэр офсэфа. Онг эр суд вэри хвэйн снотрмани эн сэр энгу тауна. Това е на оригиналният език. Аз от много години слушам музика, дали да е на модерният исландски, дали да е на старо-норвежки, дали да е на старо-скандинавски. И имам огромен passion за езика и за самата история. Да, сега ще прочита и на английски. Clear now will I speak, for I know them both. Men, false to women are found. When fairest we speak, then falsest we think. Against wisdom we work with deceit. Soft words shall he speak, and wealth shall he offer, who longs for a maiden's love. And the beauty praise of the maiden bright, he wins whose wooing is best. Fault for loving let no man find, ever with any other. Oft the wise are fettered, where fools go free by beauty that breeds desire. Fault with another let no man find, for what touches many a man, wise men oft into witless fools are made by mighty love. The head alone knows what dwells near the heart. A man knows his mind alone. No sickness is worse to no one who is wise than to lack the longed for joy. Изненадите следват една след друга. Толкова много езици чухме. А сега да се насочим ли към още някой преподавател? Или... А ти? Със студентите продължаваме. Добре. Нека да поканя Емила Лилия, ако има желание да сподели нещо с нас. Добре, Лилия. Добре, тогава, понеже Яна Царевска изрази желание да ни прочете нещо от Бодлер, докато Емила Лилия мисли, не се чувства и дружна, разбира се, само ако има желание. Вярно. Здравейте пак. Сега ще прочета второ стихотворение на френски език, този път обаче на Шарл Бодлер, който... Ами същата работа като Виктор Хюго, нали така? Допринася поезията и цялото френско изкуство. Така. La nuit. Ma jeunesse ne fut qu'un ténébreux orage, traversé çà et là par des brillants soleils. Le tonnerre et la pluie ont fait un tel ravage qu'il reste dans mon jardin bien peu de fruits vermeils. Voilà que j'ai touché l'automne des idées et qu'il faut employer la pelle et les râteaux pour rassembler à neuf les terres inondées où l'eau creuse des trous grands comme des tombeaux. Et qui sait si les fleurs nouvelles que je rêve trouveront dans ce sol lavé comme une grève le mystique aliment qui ferait leur vigueur. Ô douleur, le temps mange la vie, et l'obscur ennemi qui nous ronge le cœur, du sang que nous perdons croît et se fortifie. Nous avons encore des étudiants, très chouette ça. Боряна Горинова, която ще ни разкаже, е наш гост и ще ни каже няколко думи за себе си и какво точно ще чете. Заповядайте. Здравейте, казвам се Боряна и съм от Химико-технологичен и метеорологичен университет и съм франкофон. Съм тук от любезната покана на Софи, която много благодаря и благодаря и на вас за гостоприемството. Ще ви прочета една поема на Жак Превер, която много-много харесвам. Ще я чета на френски. Фиеста. Елевер е те вид,
et la bouteille brisée. Et le lit était grand ouvert et la porte fermée. Et toutes les étoiles de verre du bonheur et de la beauté resplendissaient dans la poussière de la chambre mal balayée. Et j'étais ivre mort et j'étais feu de joie. Et toi, ivre vivante, toute nue dans mes bras. Много благодарим. Това също беше изненада. И за мен беше изненада, че студентите са два пъти повече от преподавателите, ама наистина искрена изненада. Да дам думата на, може би, на доктор Павлина Рибарова, която току-що влезе, ако не е готова още, ще... Само... Аз искам да кажа едно стетилистите ще на днес. Не, не, ти какъв случай. Здраво, летя старт. Няколко думи за себе си. Ами аз се казвам Павлина Рибарова, за дългата титла главен асистент доктор пред тези имена. Преподавам в Великотърновския университет, преди съм преподавала в Резката гимназия, и която съм и завършила тук в съседство. И това е. Така, ще ви пиша четца. Да. Ще направо те изюрка с лапата. Ще ви прочета една, едно стихотворение на Жак Брайан, което се казва Легиор. И което можете да приемете като подкана, ако отдавна не сте го слушали или пък никога, да го. За стихотворението мога да кажа, че за самия него, той е роден в Белгия. За мен е един от най-китаричните поети скитари в света. И въпросното стихотворение той посвещава през 1963 година на своите родители, които между другото са се противопоставили в неговата младост, на неговата артистична кариера, към която обаче той чувства такава вокасион, такава отдаденост, че всъщност скарвайки се с тях и с баща си поне, и се посвещава изцяло, след години посвещава това стихотворение, и което другото така интересен факт, свързано с него, е, че по време на представяне на пеенето му, той пее своите стихотворения, през 66-та, ако се не лъжа, той прави неволна грешка, повтаря неволно един от куплетите, без да трябва. И това го довежда до решението му да прекрати сценичната си кариера, което и прави след няколко месеца. И така.